Господин Михайлов, може ли да кажете какво има там? Ами, получихме много хубав подарък с моите имена, да не се бъркат кой е подписал документите. И химикала е с моите имена, което означава, че цялото само аз подписвам. Точно така. Тоест този химикал вече е моя, не може да го оспорват Радостин Василев и адвокат Христо Расташки, въпреки че се го припознавам. Господин Михайлов, извинявай, ама и аз имам. Иди! Ето и папката има. Край! Много Първо хубав. след ще подпиша. Не, това е министъра на Много земеделието. хубав подарък от наши съмишленици от Белгия. Пак казвам и 17 часа всеки да заповяда. Ето е дамата, която казва: много ви обичам и им подарява химикалите. Бъдете живи и здрави. Напукна всички много ви обичам. Така, повтарям отново, ето всички сме тук пристигнали вече на масата в Белгия. 17 часа отворена среща с всички българи. Заведение Васил Левски. Искам само да ви покажа как на посрещат в Белгия. Печено агънци, питки, баклави, да бъдат живи и здрави. Милко Милев, заведение Милко Милев, Васил Левски. Благодарим му за посрещането. 17 часа, Брюксел, заведение Васил Левски.